Здравейте, приятели! Искам да ви представя новия ни продукт термосейдинг. Това са изолационни стенни панели с декоративна мазилка. Термосейдингът не само ще осигури допълнителна топло и звукоизолация за вашия дом, но и ще придаде красива визия. Панелите са релефни и детайлни, както сами можете да видите. Разполагаме с модели за фасада и интериор с различни дебелини, размери и визия. Панелите ни са изработени от висококачествени материали, които гарантират дълготрайност и устойчивост, устойчиви са на влага, вода и UV лъчи и натиск. Нека да видим издръжливостта им. Както виждате, панелите са здрави и могат да издържат на натиск и удари. Не е нужно да се притеснявате от атмосферните условия или ако децата играят около тях. За повече информация посетете нашият уебсайт.